Ярко, за представянето на Стунджи и Лица в Япония, до сега щяхме да го научим 1000 пъти. Сега, какъв е случая с последният фаворит на нашата Евровизия? Сега, сега наш фаворит е Миро. Фаворит като певец, като изпълнител. Първо искам да почна от песните. Те са безобразни. Няма нито една от тия 5 или 6 песни, които да са песни. Те са антипесни. Те нямат тия песни никакъв цвят, никаква физиономия. Ти не можеш да ги запомниш, за да ги запееш. А може ли да има пълноценна забавна музика, която не се запомня и не се запява? Тогава тя изобщо не е забавна. И не отговаря на основните изисквания към нея. Първо, тогава как си превърна във фаворит? Да. Аз се казвам за песните сега. Той не ги пише песните, не е виновен, да. Нашите композитори нямат чувство за реалност. Моя приятел Найден Андреев, който е написал и талантливи неща, особено мюзикали, макар че техният успех се дължи преди всичко на изпълнението на Маргарита Хранова, която е една певица с блестяща техника. И ако тя не беше изпяла тия предвидения на Найден Андреев, те едва ли щяха да имат този успех и тая популярност. Но сега в случая той се явява с едно произведение, което е нещо като абсолютно нищо, ама песента му за нищо не става. Не за слушане. Тя не става изобщо за започване. Дори въобще да бъде започвен от някакъв оркестър и така. И той говори, че пише сложна музика, че това е голяма работа, че това е имало бъдещето. Това е, за съжаление, политиката и това е оправданието по-точно на много млади композитори, повечето от които около 90% са напълно некадърни и нямат нищо общо с качествената забавна музика. Те казват, ние пишем сложно, ние сме новатори, за нас мелодиката е старомодна работа. Ние смятаме, че мелодизма и въобще шлагерното начало, това е нещо смехотворно, бабешко, махленско, ние искаме да правим сега друга музика. Цялата работа е, че те прът и кипът от злоба, че са безсилни да създадат мелодизма в своите произведения. Защото за да направиш твоята песен мелодична, трябва да имаш фантазия, трябва да имаш богат вътрешен живот. Какъвто има, например, Стефан Димитров, написал безброй много песни и всички от тях, едни от тях са малко повече за масовата аудитория, малко по-банални, но в същото време Стефан има великолепни забавни песни, които хем се запяват от всички и хем не са елементарни. Хем са написани по-оригинално, по-неочаквано и изненадват своята аудитория. Просто няма чувство в нещата. Да, това искам да кажа сега за тоя. Ама този сега, кажи го, певеца, ама Миро, щял да се представи по-добре, ама били лоши песните. Сериозният певец никога не се фаща да пее слаби композиторски песни. Той си опича работата, има критерии за нея и затова пее само добри песни. Така и актьора не участва в слаба, бездарна драматургия, а участва в качествена драматургия, която му дава възможност да се представи пълноценно. Освен това, как се представя Миро? Какво има Миро? За да бъдем обективни и да не бъдем така от елементарните просташки, простаци, критикари. Изглежда добре, има приятно излъчване, има симпатично штръкнал перчен, бих казал свеж тембър на гласа и с това цялата работа се свършва. Той има почти нулева певческа техника. Той не може с лекота да мине от низините към средния регистър и към височините на гласа. Пее много спънато, много дървено. Има енергия, има темперамент, но няма топлина. А забавната музика не иска да се бъде свързана с нещо, което свети, но не грее. Забавната музика трябва и да свети, и да сгрява сърцата на своята аудитория. Точка. Юлиан Вучков.